10 часа тази сутрин. Три автомобила се изпретват в верижна катастрофа във Враца. За щастие, пострадали няма, но щетите са сериозни. Излезнали хора отстрани на шосето, за да не удара хората. Аз ударих мантинелата, значи удара... Щом не съм изкривила мантинелата, не съм била с кой знае с каква скорост. Причината за инцидента. Падналия дъжд и отрицателните температури образуваха така наречения черен лед. Жената, която се удари след мен, падна на земята, се приби. Хората твърдят, че въпреки предупреждението на синоптиците, фирмата, поддържаща пътната мрежа, не го била обработила срещу лед. А пътят е толкова заледен от дъжда, че и аз самия едва стъпвам. Той изобщо нямаше начин да се спре, изобщо. А най-хлъзгав се оказа новопоставения асфалт на надлеза до кат. Какво да направят БКС-то в дъжда? Няма какво да направят. И за да се наръчи сол, тя ще я отмие дъжда. Следват хората, където са дежурни, и това се дадат в цялата област. Пак един дежурен, като е на 70-100 км, няма как да е на всички точки и на всички съоръжения. Знае си, кои са му проблемните места, кои са му проблемните завой. Да, но няма как да на всеки метър да се остави човек или на 500 метра човек. А след катастрофата удърно започна и опесъчаването в района. Заради поледицата на главен път Е-79 между Ружинци и Видин, тир аварира и блокира трасето за часове. Движението се осъществяваше по алтернативно трасе. Агенция Пътна инфраструктура препоръчва на шофьорите на тежкотоварни и леки автомобили да тръгват на път само с подходящи гуми, да карат със съобразена скорост и повишено внимание, спазвайки указанията на пътна полиция.